Понякога най-трудното в един дом е да се разделиш с него. Ние го разбираме. Затова създадохме процес, в който продажбата на имот не е стрес, а спокойствие и сигурност. Без пускане на обяви. Без безкрайни огледи и непознати хора на прага ви всеки ден. Без ремонти, подреждане и придаване на търговски вид. И най-хубавото? Можете да освободите жилището по-късно. Спокойно и без излишно напрежение. В рамките на няколко дни ние изкупуваме имота директно, а вие получавате 100% от договорената цена. Без такси, без комисионни, без скрити условия. При желание на клиента можем да направим и бартер. Изкупуваме стария ви имот и ви предлагаме нов, ремонтиран и изцяло завършен апартамент, готов за новите спомени. От 2014 година. Насам ние влагаме в работата си не просто опит, а доверие, точност и грижа. Ремонтираме, обновяваме и изграждаме домове с мисъл, че някой утре ще живее там. Процесът е ясен, прозрачен и лесен, безплатен оглед в удобен за вас ден. Оферта до 24 часа. Проверка на документите от наш адвокат. Подписване на предварителен договор и превод на 10% от сумата. Финализиране и превод на цялата договорена сума. Никакви дребни шрифтове, никакви изненади, само яснота, прозрачност и уважение. Защото вярваме, че продажбата на дом не трябва да е напрежение. Трябва да е спокойна крачка към следващото начало.